Извинявайте, че от един месец съм правил клипове. Имах си причини. И днес няма да направим клипчета на Clash Royale, а на зомби. Е тази игра с зомбито и харпуна. Ами, после като свърши играта с зомбитата, ще ми покажа Clash Royale ми и ще играе една игра. И да ви кажа, ако се чува някакви странни звучи, това е от телевизора. Да започваме. Ето. Плай. Така. На 10 левел съм. Фут. Първо на това място. Сега ще оставя един мозък и назад. Така. Кой е това зомби? Да. Ставам два мозъка. Избяга. Добре. Лах. Го. Хвана ги. Добре. Една капсулка. Да видим сега дали стигне еликсира. Така. Дали така. Ще бъде 11 левел. Yes, baby. Ама да ми се отвори. Охо! Ако стрелите да играем. Антимузика. Да видим дали мога да се направя близалка. Ама точно!
Много иска. 39 минути. Добре. Много яка игра, ще гледате сега. Има ли още дълния? Не. Ами това е. Ще пусна интернета да ви покажа стач рояла ми. Ето го. Няма да се още чендъри след 19, а не след 3 голден, след 19 Magical Chest, след 6 отново голден, след 46 Giant Chest, след 61 Super Epic Chest и след 97 Super Magical. След 3 дни ще ми донесе оферта, след 9 дни Legendary Chest оферта. О! Да си правя малко стач рояла. Какво стана сега, бе? Така, 8 лева останах. Отвори честно си падна голем. Какъв късмет. Ще играем сега една битка. А не, това е хак. Ще ви покажа хака ми много як. Няма всички карти. Не е хак. Хака се пише много реал. Но да, защо се пише точно много реал. Миналия път ви показах как да си стеглите хак. И сигурно си изтеглихте хак. Тук кланчеста. Ще направя клип как отварям кланчест и как отварям Magical Chest. My Magical Chest. Ако не е, пак ще ви покажа. Така, тук играх за Legendary Chest, паднах, много са силни. Първо 30 Common, 10 Rare,
2 епик и 1 легендари чест. За 110 джема не знам, но в клана влезе. Ой, да ви кажа, ако искате влезе клан, който има 2000 копии, нека да влезе. Нека да влезе, който е 9-та, 8-та, 10-та арена. Такива. Много е полезен на нашия клан. Активен е. За 2 дена го правим 10. Сега сигурно ден ще го направим 8-10. Днеска започна. Али ако не го направим 8-10, ще го направим утре. Влезте. Много е активен, казвам ви. Много активен. Много як дек е този. Дегер. Има някой. The Shadows. Вие го познавате, той е в нашия клан. От моето село е Градище. Познаваме се, приятели сме и ще играем. Той е 9-та арена. Има Nightwitch. Спечели от Free Chest. Айсусър и Лок има. Ще ми прие. Защо? Добре, не искам. Ще играеш целия свят. Как се стои с интернет? Коя арена ли ще играем? Много смъгна. Сега ще направим едно комбо тук. Имам много як комбо. Гътнаха е, но не ми... Не се получи. О, гътнахме! Все пак комбото е за полезно за нещо. Демидж. Един фаербол за този. Много точен съм. Моите страни са силни, но хората също. Добре. Този... направи едно комбо. И да защитава. Нека. Тук няма пък. Няма как да го убия. Стои с ужас. Аре, малко. Тук май ще загубя. О, не, взеха ми. Не. Ще играя още една победа. Или пък направо да се запътим към Нореал. Много як, няма всички легендарки, няма всички карти.
абсолютно много як. Да изтеглете си го от една страница в YouTube сета или аз там го изтеглих страница. Сени Пени се казва, написете Сени Пени, изтеглете го и нека може да в един план. Вижте, аз съм 6 левел, много яко, няма всички карти. Виждате ли? Има даже новите карти, има клан, така. В клана ми нов влез. Имаме, може да играем. Влезте, там се писа Митко бомбата. Яко. И ако искате влезте в нашия клан, ако влезте да играем една битка, така. Има оферта. Така. И джанче да отворим тук. 860 голд. Рейдж. Бат. Нямаме. Така хил. Медикал. Голд. 3 арос. 11 роял джайнта. 39 мортара. 40 скелетон барела. 25 гоблин хута. О, легендари клон. 4 клона. Да видим каква дали ще е нова. Нова бандит май е нова. Да, нова е бандитката и нова. Супер меджика. Голд. 85 мортър. 17 инферно тавъра. 135 бомбера. О, рокет нямам я. Айс спирит. Атаврам няма я. Ексбо и легендари хора. Вау. Така. Да видим каква ще бъде легендарката. Найтвич. Много е. Да видим дали мога нещо да спечеля. Арос. Само Арос. От първи левел ще започнете. Дигате левел. 7 лева страни. Малко фриче да отваряме. Драгон. Голем както в истинския живот. От тези честове са много яки. Левайте ви. Голд. Вижте колко много голд. Бейби Драгон. Спир Гоблин. Миньони. О, това ще бъде легендарки. Много легендарки си. Има много камона. Ето, 10-та карта е легендарка. Да видим каква ще бъде. Мега Найта я имам. Интрабо. Така. Ексбол. Уич и отново легендари. О, Хант Майя имам. Да, имам я. Рокет. Бомтавър. Бандит. И последната е Найтвич. Много лесно така. Не играйте турнаменти, иначе ще излезете от играта и когато печелите, ще ви се бъгне. Не дейте да донейтвате или правите така, иначе вижте как става. А? Какво? Дава. Яко. И давай, джанче, спорене.
Да. Изчакайте, ще излезат играта. Мемориал. Много е яко странчите 5 пътя. Навръщането за Royal BG май хубави игри са готвил. Напишете долу в коментарите. Ето. Много бавен интернет. Отварям Magic Club. Голд, Кирия, Хограйдер, нова карта, Канон, Тесла, Фурна, Рокет, това е епик. Така. Голд, Арчер, Канон карт, Бомбер, Калибър Белен, Рокет, Фурна, Майто Било. Или карти. Да, аз се използвам. Да, 7 милиона вече. Седмето, за да видя доколко ли елит барберените. Максимум може да ги допълвам. Ето го, моето се пише. И това е всичко от мен. Ако ви е харесал клипът, дайте един палец нагоре, абонирайте се, пишете долу в коментарите дали ви е харесал клипа или дали искате да си изтеглите Мемориал, да споделите във Facebook с вашите приятели, ако сте теглили такъв хаштаг. И във Facebook страницата ми казвал съм много пъти как се пиша във Facebook, в Instagram. Не, чакай. Аз изтрих Instagram, затова само в Facebook. И това е всичко от мен. Довиждане!